Цялата 2022 година премина под знака на търсенето на изход от политическата криза у нас. Тя започна с разпадането на правителството на Кирил Петков, премина през поредните извънредни парламентарни избори и сега сме някъде между първия и втория управленски мандат. Виждали се изходът? Мой гост сега е Кирил Добрев, член на БСП, но също и политолог. Добро утро! Добро Здравейте! Здравейте. А, господин Добрев, вижда ли се изход? виждате ли изход от а, политическата криза сега с номинирането на академик Николай Денков за кандидат-премьер, след като друг а, учен с титла професор Николай Габровски не успя да получи проби? И професор Габровски и Академик Денков са изключително еродирани фигури. Ние и, и, и като българи би трябвало да се гордеем е с това, че са номинирани за премьер. За съжаление, обаче, не политическите фигури, а политическите партии решават изхода от а, нещата. Те се мразят толкова много, че имам чувството, че и Господ да номинират, пак ще го обяват или за креатура на Борисов, или за кукла на концина на Кирил Петков. А, политиците, които са в парламента, трябва да намерят път един към друг, ако искат да бъде разрешена политическата криза. Против случай отново отиема на избори. Връщам един ход назад номинацията на професор Габровски и това, което той представи като проекто кабинет. Защо не успя? Какви са греховете на ГЕРБ, че дори една такава безапелационна номинация, каквато беше тази на професор Габровски, не успя да измие тези грехове? Пак ще повторя, не фигурите, а политическите партии. Компромиса помежду им е, е изключително важен. А, а иначе може да, да анализираме много дълго защо и не мина кабинета на ГЕРБ. Факт е, че ГЕРБ мина по бързата процедура за изпиране, но за това е виновно единствено и само продължаваме промяната. Защото за 6 месеца управление някак си бяха затрупани скандалите с кюлчетата магистралите. Защото кюлчетата и магистралите бяха заменени с комисионни договори, с износ на оръжие, с газови посредници. И тези хора, млади хора, които да ви кажа честно, и хора от моето семейство дори симпатизираха, някак си предадаха надеждите на, а, на българите. Представях си, че е дошло едно ново поколение, което не е зависимо. Едно ново поколение, което има такива професии и такива си вита, че едва ли не международните компании ще се избият за тях, но всъщност се отказаха и обикновени аферисти и продадаха доверието на, на българите. Затова се стигна отново до тук. Тоест, вие сте съгласен с тези иначе тежки думи, които президента Радев изрече по адрес на продължаваме промяната, че не са успели да оправдаят надеждите на хората за промяна, че дори са някакви политически Теп... шарлатани. Искам да ви кажа, че а, младежкият вод, който поеха, а, а, просто беше предаден за пореден път. И няма да се очуда, ако на следващите избори имаме още по-ниска избирателна активност, именно заради разочарованието на младите хора, че в България нещо може да се промени. И хайре пак да погледнем към фигурата на Академик Денков, какво очаквате от него? Какъв кабинет очаквате да предложи той? Вижте, шанса на, на Академик Денков е в а, разговорите с политическите сили. Но като гледам как тръгна вчера деня, не ми се вярва. По-скоро и той и продължаваме промяната и герб, просто трябва да се извинят един на друг. Защото имат много грехове, които са направили към, към хората, към, а, към, народа. Каквито и фигури да предложи, те няма да минат, ако няма протегнатата ръка и политическата воля. Докато не се научат политиците в този парламент, че те са вътре, за да работят за хората, а не да си отмъщават помежду. си. няма те няма да влизат с идеята... те се бият през ръцете, да когато си, да си, видят протегната ръка. Да си, да си отмъстят. И това е много притеснително, защото а, рухва един изграден политически модел. А, и няма да се очудим, ако утре се търси друг вариант, не парламентарна република или нещо друго, именно защото тези хора вътре са проиграли шанса си. Ако не е парламентарна република, какво е трябва? Отиваме да... към президентската република. Моята демократична душа не може да го понесе. Затова политическите субекти трябва бързо да си простят. Ако искат не просто да има кабинет, ако искат да останат да влизат в този парламент и да бъдат политици в този вид, в който са в момента. Ако Академик Денков не успее, а коя е според вас партията, на която президента трябва да даде третия мандат, така че да има най-голям шанс за успех той да бъде осъществен, да бъде реализиран, ако президента Радев иска да има редовен мандат, той трябва да го даде на, а, на Янев, на Въздраждане въпреки че доскоро ми се виждаше несериозно да, да седе мандат на най-малката политическа партия, то днес след всички тези шаги, които се случват, мисля, че това е абсолютно възможно. Това е първото задължително условие. На Янев, тъй като следа неговата дейност, той е изключително компромисен, променя решения в ход да се хареса на едните и на другите. Второ задължително трябва Нинова да бъде вице -премьер. И тя Што? трябва да бъде това са задължителни условия, разбирате ли, за да може да има а, така правителство. И Калуян Методия също да бъде до нея, за да могат двамата да си отговарят за износа на оръжието и да оправят економиката на България. Тоест .е. и... .е. предлагате на госпожа Нинова ресор, като в предишния кабинет? Задължително, на... тя не може да падне под този така. ресор и този все пак беше доста ресурсен ресор, така че мисля, че тя ще си го поеме отново. И трето е ДПС и ГЕРБ да подкрепат. Смятам, че те са доста флексабилни и подобно нещо им се върти в главата. Така че това е единствения вариант да има, да има правителство. Добре, отвъд тънката ирония, която прокарахте, наистина шансове в тази конфигурация, която описахте, БСП с участие във властта и подкрепа на ГЕРБ и ДПС, възможно ли е? А всичко в България е възможно, за да спаси госпожа Нинова председателския си пост. Тя би станала всичко и участвала във всяка една власт, защото госпожа Нинова е чакат през 23-та година доста вътрешно партийни различни форуми, в които тя трябва да бъде в кондиция. А за да бъде тя в кондиция, трябва да бъде във властта или да бъдеме в предизборна обстановка. Това са задължителни условия, за да остане тя на своето място. Сега, приключихте ли с госпожа Нинова тази размяна на призовки, дебне на призовкари... Тя пак е завела някакво дело, пак го е изгубила. Ще я помоля да спре да се занимава с мен, защото той не се занимава националния свет, а тя персонално с, с мене, защото държа от 23-та година да бъда така редовен член на националния съвет и да мога да участвам в гласуванията. В противен случай ще си търсиме пак по различен начин правата двама. Сега, на фона на тия драматични отношения, не знам дали ще уместно един анекдот, може ли? Може. Чу го някъде и прочета го някъде и социалните мрежи. Мрежи влезли в един бар Кирил Добрев, Ябор Божанков и Крум Зарков. Кое е продължението на този вид, на този анекдот? Ами, ако са влезли в ред бара. Така. Е, влезал Кирил Добрев и си поръчал едно голямо уиски. Е, след него Крум Зарков напитал за вас, господин Зарков. Той е казва за мен е малко уиски, защото няма да мога да Рано ми е за голямо виски. И след известно време Божанков питава, мене няма ли да ме питате какво искам? А ти бе младеж, ти имаш ли лична карта? <laughs> Много е важно в Ред Бара да влизат а, а, политически пълнолетни лица, за да могат да взимат адекватни решения. <laughs> С оглед на този проект, който Костин Паскалев, разбрахме, че, че е негов мотор, да се съберат всички лица от а, лявото пространство, а, знакови за БСП, които или бяха изгонени от а, левицата, или сами напуснаха. Вярвате ли, че това нещо може да има бъдеще, защото там възрастта е категорично 18 плюс. Нали? Като имаме предвид Барванов, Татьяна Дончева, Майма нали? там има пълнолетие. Всяка, всяка среща из бирка на лялото го подкрепям, но не може да има обединено ляло, без да има обединена, обединена БСП. Не може БСП да продължаваме да се изключваме. Да имаш един единствен районен кмет София и да го изключиш. Не може да продължаваме с тази политика и да искаме силна БСП. Аз искам от така, вашия ефир да благодаря на господин Паскалев, че се ангажира с тази работа. Защото а, той е достатъчно уважаван и от така наречената вътрешна опозиция, и от управляващите в момента в БСП. И от тези, които са напуснали, и от тези, които са, които са останали. А, но аз лично не бих участвал в някакъв ляв проект, в който БСП няма. Uh, по проста причина, че uh, съм дълбоко uh, ангажиран емоционално с uh, БСП. Въпреки, че гледам тази жена как го е подкарала, накрая ще останеме само аз и тя. Тя отинат, аз по убеждение. А по съдбата на непълнолетните, според вас, uh, просто БСП, трябва да озреят. Да, е... да, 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 да uh, просто трябва да разберат, че ако искат, БСП да бъде отново начало, просто трябва да, да възстанат. Не е нормално тези хора да те водат към дъното и ти да продължаваш да вдигаш ръката и да подкрепеш това ръководство. Наистина на БСП е необходима революция, ако искаме да я върнем отново в играта. Само революция. Разбира се, ако не, оставаме в а, а, историята европейската като поредната бивша комунистическа партия, която е изчезнала. А толкова поколения преди нас полагаха страшно много усилия. Аз няма да забравя а, усилията на Парванов, усилията на Станишев а, за това да направят а, БСП Европейска партия, призната от Социнтерна, за да дойде една жена от някъде и да ни върне отново в миналото. Ние сме партия, която беше призната от всички европейски и световни институции. Никой няма право да връща БСП назад към миналото. Защото баща ми казваше така, гордей се, България е част от Европа. Още през далечността 95-96 година. За да ме върне тя днес в съвсем обратна, различна посока и да води моята демократична европейска партия към някакъв консервативен социализъм, който не съществува освен само в нейната глава. Последен въпрос към вас, господин Добрев. Умори ли се президентът Радев да прави служебно правителство след служебно правителство и още едно, и още едно? Или властта е мед? Винаги ще бъде О, сладка. Властта е наркотик. И силен е само този, който може да се откаже само от нея. Но Радев не е изкушен от властта, защото ние сами му се даваме. Той прави служебни правителства по принуда. Имало е президенти, които не са направили нито едно. Защото политиците са били силни, защото са били единни, защото са правили нормални и дълги правителства. Ето, той казва, моля ви, вземете е тази власт. Не я е искам. Обаче политиците се карат. Скорее. И продължават да, да върват към пропаста. С едно изречение, кое е събитието, с което ще запомните? Войната в Украина. Войната. Никога не съм си представил, че 21 век може да има да се стигне до тук. Виждате ли края на тази война? Силно се надявам. Институции и световни лидери да намерят начин, но война се решава чрез мир, а не чрез смазване на една от страните. Добре, благодаря ви много за този анализ. Кирил Добрев, член на БСП, по убеждение, както каза, той, с надеждата, че ще стане и член на националния съвет на БСП. Също политолог, благодаря ви. А сега.